Здравейте, аз съм Мими, добре дошли отново в моя канал. Днешното видео, както сте видяли от заглавието, ще бъде есенен TBR. За тази цел съм си подбрала книги, които са 7 на брой и критерия, по който съм ги избирала, са кориците да бъдат с цветовете на есента. Надявам се и самите книги да бъдат с истории, които да са по-меланхолични, по-мрачни, по-есенни, както се казва, и искам с това видео да отворя вратите към този сезон, който е толкова красив, пъстър и уютен, и да кажа добре дошла на есента. Надявам се видеото да ви е интересно, надявам се да го изгледате до края и да бъде и полезно за вас. Първата книга, която съм си избрала, е една книга, която гледам от няколко години, и все не ми остава за нея и си я купих специално за този есенен TBR, и това е ето тази книга с толкова красива есенна според мен корица — Моя мрачна Ванеса на Кейт Елизабет Ръсел. Издателството е Egmont под логото на Anisher. Това е една книга, която според мен ще бъде с доста мрачна история, и анотацията много ми напомня за книгата Пътни на Сов Казиновиев на издателство Orange Books, която аз прочетох, мисля, че беше миналата година, и много ми хареса, и затова имах желание да прочета и тази книга, но признавам се, и корицата много ме привлече. В тази книга се разказва за Ванеса, която е 15 годишна ученичка, доста упорита, борбена и умна, която обаче създава връзка с много красив и привлекателен учител по литература Джейкъб Стрейн, който е на 42 години. 17 години по-късно след тази история са повдигнати обвинения за сексуално насилие от една бивша негова съученичка към него, и тази бивша негова съученичка се опитва да се свърже с Ванеса, за да може Ванеса да я подкрепи в това дело, което тя е започнала. И тук остава загадката дали Ванеса се съгласява да съдейства, дали ще започне да разказва или ще предпочете да продължи да мълчи, както го е правила и досега. Смятам, че на мен книгата ще ми бъде интересна. Надявам се да е написана и поднесена по интересен начин. След това продължавам с една книга, която е с много, много мрачна история, и това е Смола на Ане Рил на издателство Лемур. Ами, какво да кажа, аз прочетох книгата, не можах да се стърпя да изчакам да запиша това видео. Историята е много мрачна. В историята се разказва за едно семейство, което е доста счупено и болно семейство. Семейство с много тежки тайни, мрачни тайни. Един баща, който толкова много обича децата си, че той е готов на абсолютно всичко да ги съхрани, да ги запази и да ги защити от външния свят. И под абсолютно всичко, имайте предвид, че наистина абсолютно всичко, дори това, което не може да си представите. Определено ще ви поговоря за тази книжка в друго видео. Доста мрачна история, то се вижда и по корицата, този ужас, който е изписан в очите на момиченцето, беше изписан и по моето лице, докато четях книгата, и доста след това. Наистина мрачна, мрачна есенна история, даже и зимна изобщо. Просто дарк история. Следващата книга, която си избрах да чета, това е една книга, която така или иначе много исках да прочета и реших да си я включа в този TBR, за да може да ни я отлагаме нея дълго време. Това е Вегетарианката на Хан Канг на издателство Ентусиаст. Тук се разказва за една жена, която страда от кошмари с много кръв, и вследствие на тези тежки кошмари, на които тя е подложена абсолютно всяка вечер, тя взима решението да бъде вегетарианка, и това оказва голямо влияние върху нейния живот и върху живота изобщо на семейството и на хората и около нея. Смятам, че това ще бъде една много, много интересна история, може би до някъде мрачна, но със сигурност сурова.
Продължавам нататък с още една книга, която също наскоро ви бях показала в един book haul. Една книга, която също не искам изобщо да отлагам повече. И това е книгата Бяс на Ева Рохас на издателство Персей. Отново според мен една доста мрачна история ще бъде тук в книгата за едно семейство, отново с тежки проблеми, тъй като бащата е алкохолик и майката взима решение да се разведе с бащата, за да може да спаси себе си и детето си по този начин. Как това ще се отрази на всички в историята, ще видим след като прочетем тази увличаща история за развод, алкохолизъм и опити за възстановяване. Една картина на едно разбито семейство, така пише отзад на корицата в тази много кратка анотация. И тук пише, че в историята има вяра, надежда, любов и бяс. Ще видим за какъв бяс става въпрос в тази история. Надявам се да ми хареса тази книга и нямам търпение да я прочета. Следващата книга, която си подбрах за този есенен TBR, това е книга с оранжева корица. До тук видяхме зелени жълти. Ето и че идва ред и на цвета оранжево. И това е книгата Там-там на Томи Ориндж на издателство ICU, една книга, за която ви бях споделила, че ми беше много силно препоръчана от една жена, която беше на щанда на книжния фестивал, на който аз посетих и от който си купих тази книга. Тук се разказва за съвременните индианци в съвременния свят, как протичат техния живот и дали пък дълбоко в гените им не се крие този дух на техните праотци. За мен ще бъде много интересно да прочета тази книга. Надявам се да ми бъде интересна и до някъде да бъде и философска. Аз обичам да чета такива книги за различните хора и за техните нрави и обичаи и за това, което се корени дълбоко вътре в тях. И много искам да видя какво се случва с съвременните индианци по света. Следващата книга, която си избрах, вече е по-в кафевия цвят и това е и след това на Гийом Мюсьо, един автор, с който така и все още не съм се срещнала. Тази книга ми беше много силно препоръчена от една моя приятелка. Не съм много добре запозната за какво става въпрос в историята, но това, което набързо прочетох от анотацията, става въпрос за Натан, който е успял да спаси своя приятелка при удавяне. И много след това ние ще проследим неговия живот, като той е успял да се ожени дори за тази приятелка, която той спасява от удавяне в своето детство. Но накрая пише, че Натан не знае, че тези, които се връщат от отвъдното, не са вече съвсем същите. И това е едно изречение, което много ме привлече. Надявам се тук да е малко така като психотрилър, с паранормални нотки. Доколкото знам, Гийом Мюсьо пише много интересно и увлекателно. Надявам се да е така и се надявам много да ми хареса тази книга. И последната книга, която си избрах да чета, това е един криминален трилър, разбира се, на къде есенен TBR без криминален трилър, и си подбрах ето тази книга, която имам от доста време в къщи, Жажда на Юнес Бьо, един автор, който е много харесван и много популярен. Аз съм чела единствено Снежния човек от него и много ми хареса. Тук отново се разказва за убийства. Става въпрос за сериен убиец, който разкъсва, доколкото разбрах, гръкляна на жертвите си. Има много кръв. И Хари Холе ще разследва тези случаи. Ще видим за какво става въпрос. В Снежния човек имаш така доста кървави сцени, сцени, от които направо ми се повдигаше, ми се повръщаше. Предполагам, че и тук ще има нещо такова. Издателството е Ема, забравих да отбележа. Така доста обемна книжка, но по принцип Снежният човек също беше така малко по-обемен, но много те увлича историята и смятам, че това ще бъде също една доста увлекателна и интересна история.
Това бяха 7-те книжки, които подбрах с цветовете на есента. Надявам се да се справя и да ги прочета през есента, защото признавам си, а пък и вие, ако следите моя канал, вече сте разбрали, че аз съм по-скоро читател на настроенията, така че със сигурност между тези книги, които съм подбрала, ще има и други книги, които ще вмъквам между тях да чета. Затова съм си дала срок от 3 месеца, затова и TBR-а ми не е само за месец септември или само за месец октомври, а TBR-а, който съм си подбрала, е за целия сезон есен и се надявам да се справя с този TBR. Надявам се да прочета всички тези книжки и да остана много доволна от тяхното прочитане. Ще се радвам да споделите дали сте чели някои от тези книги, какво ви е мнението за тях и да споделите, а вие правите ли си такива сезонни TBR-и, успявате ли да ги изпълните, успявате ли да прочетете книгите, които сте си подбрали или по-скоро оставяте всичко на днешния ден, на моментното състояние, на това какво искате да четете. Благодаря ви отново, ако сте изгледали това видео до края, надявам се то да ви е било интересно и полезно и ще се радвам да се видим отново в следващото видео.